Deve ter sim. Разходка по Paradise Island. Нали? О, Начко! Помагай на феновете! Внимателно с Рома! Това е Лецо! Рома! То си пише и на бузата! Рома Лецо! Древните каки. Ще се покачи водата. Сега къде да снимам? Себе си мога снимам. Ама трудно ми е стая така. Вау. Малко си мокър. Да не го изпиеш. Невероятно. Вече има много шарени риби. Навсякъде. У мене е по-готно, когато му пи.